Иначе играта си върви. 53-та минута. Левски Сиони 1-0. И по-точно, ако трябва да те коригирам, не върви играта, специално на домакините. Да, тече времето. Имаше обаждания от тук, от там. Леки напомнения за имената Беверен, публикум. Че сините просто трябва да подходят много сериозно, защото нямат класата с 50% да бият с 5 гола. За да бият с 2 гола, те трябва да играят с 80%, поне. А това, което демонстрира българския шампион до момента, е по-малко. Нищо нямаше. Търсеше се прекосването Йолов, но не беше докоснат. Добре, че му се размини картона за симулация. Сега червените в атака. Въпреки, че агитката скандира сините в атака. Успокой се малко. Положението в момента, в който казах тази глупост, ме опровергаха. Вижте за какво става въпрос. Кому е нужно? Кому е нужно това? Вижте за какво става въпрос. Аз смятам, че съдията просто трябва да спре мача. То всъщност на там отива и това е най-лошото, което би могло да се случи. Той го направи. Малоумниците постигнаха своето. Матч е прекратен. Виждам и, че са щастливи. Това е най-лошия развой на събитите, който можеше да стане. Колеги, дайте, моля ви. Дайте ситуацията в сектор Б. А и В сектор викат селени. Полицията е малко късно взе да се прегрупира, според мен. Виждам, че съдията, поне доколкото мога да чета от... Ето, сектор А и сектор Б викат селени. И какво от това? Прочетох пусните на съдията, че казват, матча няма да продължи, докато това не спре. Поне така го разбрах. Видяхте и физиономиите на Наско Сираков и на цялото ръководство. Боремиров отида да се консултира с Станимир Стоилов. Полицията се прегрупира. Дано да няма наранен служител на реда. Ето и повторенията на ситуациите, повторенията на бомбите. Защо вместо да гледаме футбол, да гледаме положение, да гледаме красота, трябва да има такива неща в погледите ни. Аз поне не съм бил свидетел на това, два сектора да си освиркват сектора с запалянци и с агитката. Такова аз съм бил сигурно на 400 мача на 200 стадиона в цял свят. Не съм видял примерно сектор А и Б да си освиркват сектор Б, което в момента се случва. Страхотни сте, няма що. Хората от синия щаб и самите футболисти са в амок. Мутантите са горди. Те постигнаха своето. Доведоха до отчаяние и Станимир Стоилов и ръководството и футболистите. Това, което мога да кажа със сигурност е, че не мога да се нарека привърженик на един отбор, когато му пречи да играе и играта не върви и въпреки всичко стават такива събития. Полицията тръгна, но какво може да направи? Какво може да направи? Ето, започнаха да хвърлят по тях седалки. Срещу тълпата нищо не може да се направи.
Чувате възгласите в сектор В и сектор А. Селени. Сега виждам Наско Сираков и Емил Велев, Кокала, да справят към сектор Б. Какво, господа треньори и ръководители, ще им се молите ли на тези? Нали им се помолихте с декларация преди матча? Нали им обяснихте, че така не се помага на отбора? Такива са, да, Наско, такива са. За съжаление са такива. Колеги, покажете пак Наско и Емил Велев пред трибуните. Дали авторитета на Наско ще помогне? То трябва обаче да стигне до някаква мозъчна гънка. Когато я нямаш, какво да му обясняваш?